Сега към разговора в тази част на предаването ще отправим поглед към жилищния пазар, ипотечното кредитиране и лихвените нива у нас. Теми, които винаги са актуални и подбуждат много въпроси. Гостуват ни Антон Илиев, съосновател на агенция K5 Имоти, и Стефка Загорова, кредитен консултант и управител на Credit Advice. Здравейте, благодаря, че сте при нас. Здравейте. Започваме с малко актуални данни. През януари 2024 година средният лихвен процент при жилищните кредити в левове се понижи леко с 0,02 процентни пункта до 2,57 на 100, а годишният процент на разходите по тези кредити достигна 2,85 на 100. През миналата година лихвите по ипотечните кредити почти замръзнаха в страната ни на нива от около 2,6 на 100. Защо лихвите по ипотечните кредити у нас останаха непроменени, въпреки тенденцията за повишаване в много европейски страни? Стефка? В България лихвените проценти по кредитите се формират основно на базата на лихвените проценти по депозитите, които банките предлагат на пазара. И на база тази статистика, която банките подават към Българска народна банка всеки месец, съответно всяка банка взима различни срочности по депозити, и това е основният компонент, от който зависи крайната лихва към потребителите. Разбира се, има и фиксирана надбавка, която общо взето е една и съща за повечето банки, както и променливата компонента. Така че доколкото лихвените проценти са зависими от лихвите по депозитите, това е ефекта, който наблюдаваме през последните години. Както повечето хора знаят, лихвите по депозити, които банките предлагат, са по-скоро близки към нулата, тъй като има огромен ресурс, привлечен под формата на депозити у банките. И поради тази причина лихвите по депозитите са все още към нулата. И все още някои от най-перспективните банкови клиенти могат да издействат лихвен процент дори около 2%. Не 2,5, 2,6, а около 2%. 2,18. Да. Около 2%, макар че тук през последния месец тенденциите, които бяха до края на годината, така леко се промениха, и ако можеха да достигнат наистина по-скоро до към 2%, в момента тези банки, освен ако не говорим за много преференциални клиенти с много големи кредити и профил като цяло на клиента финансов, не падат под преференциалните нива, които предлагат като цяло, но въпреки това нивата наистина са много изключително ниски на фона на европейските, около 2018-2019 най-ниските оферти, които се предлагат от страна на банките. Антон, тези ниски лихвени нива по ипотечните кредити основният фактор ли са за това, което наблюдаваме на имотния пазар у нас в големите градове? До известна степен да, но все пак трябва да обърнем внимание, че повече от половината покупко-продажби се случват без ипотечни кредити. Горе-долу съотношението на ипотечни кредити спрямо покупко-продажби в големите градове около 50 на 50. Но не всички ипотечни кредити са на практика сделки за покупко-продажби. Много от тях са рефинансирания и агенция по вписванията не ни дава категоричен разчет на това, кои от сделките са рефинансирания, кои са за покупко-продажби, кои са просто ипотеки за текущи нужди. И за това по всяка вероятност около 60% от покупко-продажбите на имоти в големите градове се случват с налични средства. Така че смятам, че не е само това. Може би един от първите въпроси, които получавате в последно време от клиентите, е на къде ще вървят лихвите? Какви са така прогнозите? Антон, вашата прогноза каква е? Какво отговаряте на клиента? За лихвите по ипотеките не мога да се ангажирам в каква посока ще тръгнат, но по-скоро смятам, че биха се задържали на тези нива, така както беше и през последните две години. Не вярвам нещо да се промени. Може би повечето погледи са насочени към това какво би се случило, ако приемем еврото и какви рестрикции евентуално от Европейския съюз биха се наложили и дали ще влезем в някакви рамки, но на този въпрос не бих се ангажирал да отговоря. Стефка, вие какво отговаряте на вашите клиенти, които консултирате?
Така, много често хората наистина са оплашени от всичко, което се говори, този ръст на лихвените проценти, това, което се случи в останалите европейски държави. Лихвите наистина в България са почти наполовина от лихвите, които са в големите, много развити европейски държави. Така, в България също сме наблюдавали нива, които дори са и по-високи. Това си говорихме последно през 2008 година, когато беше ликвидната криза, когато фалираха много банки. Тогава имаше и липса на ресурс като цяло на пазара. Лихвените проценти бяха около 8-9%. И въпреки това се купуваха жилища. Но тогава пък цените бяха значително по-ниски. Така, да, но тогава и беше и пика на цените на недвижимите имоти. Той не може да потвърди. Точно така. И въпреки това се купуваха и хората някакси не се плашиха толкова от лихвения процент. В момента наистина лихвения процент е много нисък. И съответно това, което се наблюдава, в края на миналата година няколко от банките увеличиха фиксираната надбавка. Тоест базата, която показва развитието на пазара и какво се случва с цената на ресурса, по-скоро не се променяше значително. Имаше увеличение във въпросната фиксирана надбавка. Тук през последния месец, тъй като обикновено банките променят, актуализират въпросната плаваща компонента на 6 месеца най-често. Сега през този месец една от най-големите банки в България отчете завишаване на този плаващ компонент с 6 стотни. 0,06. Тоест от лихва 2,18, да кажем, лихвения процент ще стане 2,24. Така че има леко, много леко раздвижване, което е почти неусетно, защото наистина в чисто парично изражение, като увеличение на месечната вноска, е минимално. На един така кредит около 700 000 лева за 30 години, това би се отразило някъде в порядъка на около 25 лева на месец. Тоест, може да успокоим зрителите, че рязко увеличение на лихвените проценти не предстои. Поне на този етап няма такива индикации за такова увеличение на лихвените проценти. Аз смятам, че българските граждани са доста подготвени през последните 2-3 години в публичното пространство. Буквално ежедневно валят предупреждения за това хората да бъдат внимателни. Постоянно се напомня предишната криза 2008-2009 година и смятам, че трудно някой, който се притеснява за доходите си и за бъдещето си, би предприял такава крачка да изтегли непосилен за него кредит. Още по-малко пък да са два такива потребителски за самоучастието и ипотечен за останалата част имота. И смятам, че хората са подготвени. Сега, за разлика от предишната криза 2008 година, когато далеч нямаше подобни предупреждения и въобще никой не очакваше. Мисля, че никой не беше виждал подобна криза като тази, която мина. Споменавате обаче самоучастието. В момента в част от офертите на банките може да се вземе ипотечен кредит с самоучастие от около 10%, което е изключително ниско. Какви рискове създава това за потребителите, които теглят по този начин кредит? Ние винаги препоръчваме на нашите клиенти тяхното самоучастие да бъде минимум 20-25%, желателно и да е повече от 30%, и също така месечната вноска по ипотечния кредит или ако кредитите са повече от един, месечните разходи за този вид сделки да не надвишават повече от 30% от месечните доходи на хората, но да, би било възможно да стане сделка само с 10% самоучастие, ако оценката на имота е достатъчно висока, така че банката да може да отпусне 90% и да не се налага клиента да покрива останалата част, но хората трябва да са подготвени с около 30%, за да са спокойни при евентуален катаклизъм, да могат да реагират и да излезат от сделката, ако се стигне до там. Има ли притеснение относно нивата на лошите кредити и евентуални признаци за тяхното увеличаване в следващите години? За момента няма такива притеснения. Това, което се наблюдава, е изключително чисти портфейли на банките и много добро обслужване на ипотечните кредити.
И сега не говорим за друг тип кредити, при които от самото начало е ясно, че много бързо ще се влуши обслужването. Така че няма тази тенденция, която след 2008 година се забелязваше. В момента няма подобно нещо. Хората са много по-подготвени, така да го кажем. Много по-предпазливо наистина подхождат и дори дохода да им позволява да изтеглят по-голям кредит. Те предпочитат по-малък кредит, отколкото съответно по-ниска вноска. Така че те сами си слагат един буфер, който ги подготвя именно в такива ситуации. Другото, което е, ние много често ги съветваме да имат заделени, да имат заделена една сума, която именно да се ползва в една такава ситуация, ако временно остане някой без работа или някакво заболяване се появи. Така че наистина хората много по-разумно и по-отговорно вече подхождат при ползването на кредит. Четири поредни три месечи наблюдаваме спад в броя на сключените сделки на имотния пазар. На какво се дължи тази тенденция? Последното три месече на 2023-та за град София всъщност има малък ръст спрямо същия период на 2022 година. Иначе като цяло на годишна база има лек спад. За 2022 година мисля, че сделките по купко-продажбите за град София са 34 000. За изминалата година са 32 000. Тоест това е доста незначителен спад предвид големия ръст на цените на имотите. Е съвсем нормално. Аз очаквам тази година броя на сделките да продължи да спада и вероятно тази година, 2024, да са под 30 000 като бройка, което също е една доста голяма цифра и се приближиме вероятно до нивата, които бяха от преди COVID. Тогава бяха средно за столицата около 28-29 000 сделки от този порядък вървяха, така че това не е притеснително. Тоест, това е съвсем нормален ход. Имахме един възход 2021 година след COVID. Ефекта, когато всички тръгнаха на някъде да предприемат действия. И оттам насетне ние вървиме към това, което е нормалното. А нормалното беше преди COVID. И така смятам. Следващия голям въпрос, може би, е какво ще се случва с цените, които вече са толкова високи, че изтласкаха някои хора от пазара така и те стоят в страни и се надяват да чуят добрата новина, че има спад в темповете на растеж, но такъв като че ли все още поне достатъчен няма. Няма прогноза, трудно може да се даде, но това, което е към момента, има изключително голям дефицит на готови жилища. Включително и на старо строителство, и на панелно, и на ЕПК, жилища с разрешение за ползване е нещо, което е много търсено. Още по-търсено са напълно завършените имоти. Докато това съотношение търсене предлагане се запазва в тези рамки, няма как да се промени нещо с цените на имотите. Тоест трябва хората да се заредят с търпение. Но пък имаме огромно жилищно строителство в големите градове. Кога се очаква то да излезе по-сериозно на пазара, така че да може да задоволи това търсене, което наблюдаваме? Средно около 2 години е необходимо за една сграда от началото на строителството до въвеждането в експлоатация. Така или иначе темповете се запазват на издадените разрешения за строеж. Така че те се излизат. Въпросът е доколко най-новото строителство е предпочитано от много от хората. Тъй като ето ние имаме клиенти, които сме ги консултирали преди няколко месеца за това какъв бюджет могат да си позволят и в същото време те още не могат да намерят подходящия за тях имот. Какво не им харесва в новото строителство? Всеизвестен е факта, че квадратурата е първото нещо, което се различава спрямо старото строителство. Другото, което е довършителните работи, които трябва да изпълнят. Това също отнема не само ресурс, отнема и доста време. Така, доста трудно и много от хората предпочитат да купят наистина имот, в който могат сега веднага, ако може да влязат и да се настанят, би било най-добре. Има ли съмнение за качеството на новото строителство, след като в последните години имаше известен дефицит на строителни материали и техните цени се повишиха значително?
Винаги има такъв елемент, защото когато се правят сделки с имоти, които са на проект или в строеж, ти сключваш сделка за имот, който не знаеш как ще изглежда в завършения си вид и със сигурност предприемаш риск. И качеството обаче последните години се подобрява, не се влошава, защото инвеститорите също учат своите уроци и клиентите стават все по-взискателни. За да се отговори на тяхната взискателност, инвеститорите влагат все повече и повече, така че да дори все повече проекти нови се появяват завършени до ключ жилища. Дори в много добро състояние след дизайнерски проекти всичко изглежда все по-добре и по-добре, но естествено това се отразява и на цените. И лично аз смятам, че не знам цените на продажбите дали ще се покачат, ще се повишат или ще останат на тези нива, но съм сигурен за нивата на наемите на жилищата, че те са супер ниски спрямо всички други столици и по всяка вероятност предстои те да бъдат по-високи в следващите години. Да, те изоставаха и в стъпката на увеличение спрямо покупни, продажните нива. Да, изостават, защото всъщност българина предпочита да живее в собствено жилище и си го купува или с налични средства, или с кредит. И всъщност пазара на найми е доста скромен, но той предстои да се промени. Защото просто не всеки ще може да си позволи да си купи имот, но под найем не е толкова страшно да се живее, нито е непрестижно. Напротив, така че това е пазар, който те първо ще се развива. Много ви благодаря. Макар че времето ни притиска, не можахме да отговорим на всички въпроси, които винаги възникват около жилищния пазар в големите градове. Ще се радвам пак да се видим в студиото и да ги обсъждаме. С удоволствие. Благодаря.